Нека подготвим Мели Бюти мистериозна кутия с 10 продукта заедно. Ето и какво се падна. Време е да я опаковаме. Напомням, за поръчки може да ми пишеш на лично съобщение или в сайта ни. Първият продукт е комплект четки за грим. Вторият е хидратираща маска еднорог. Третия комплект бюти блендери 4 на брой. Четвъртият са изкуствени мигли. Петият е тази фиксираща пудра. Шестият е спирала. А седмият е палитра 2 в 1 с сенки и хайлайтери. Осмият е олио за устни. Деветият е коректор за лице. И 10-тият е блестящ гланц за устни. Като подарък добавяме мини бюти пуфчета. Следва картичка с пожелание, стикер и понеже вече ми е коледно бастунче близалка. Готови сме! Колко красива кутия, не мислиш ли? Благодаря за вниманието!